Добър вечер на всички. От 10 часа сутринта до тук. Мисля, че е хубаво да ви покажем първоначално как фръкнаха едни 1000 лева горе-долу. Колега, я пусни малко дискотеката да видим тук. Какво става в тази кола? Освен, че свети бяло. Я да видим какво друго може да свети отдолу. Зеленичко. Значи сме приключили с пожар. Да видим друго. Така отиваме на пожар. И трябва да свети всичко червенко. Така. По вътрешната част на автомобила за момента нищо не е правено. Там лампички светят от всякъде. Така. Излагах. Ето един монтиран вече дихателен апарат с 2 бутилки резервни. Маска за колегите, които са тук. И още 5 броя маски с филтри. 2 броя каски тук. И още 2 вида маски с филтри. Внимаваме да ни паднем, имам опит в падането така. И започваме да отваряме много шкафчета. В първото шкафче сложен помпа за отводняване, 3 броя чисто нови конуси, 2 броя лопати. Отгоре се намират 9 броя каски, спънки за лебедката, да се застопори автомобила. Ако може да ги видите, това всичкото е забил долу, за да ни приплъзва. Така. Колега, това го показахме, трябва да се измие, ще го оправим. Така. Един брой дихателен апарат на горния ред. Маската му е някъде вътре. На втория ред и на третия ред ще има също дихателни апарат. Общо 4 броя. Понеже шкафчето е вълшебно и се затваря и се отваря. Един почти празен рафт вече е почти пълен. Клещи, чук, малко инструменти. Тук трябва да сложат още 2-3, които утре си купат. Почти всички шлангови Б. Тук липсват 3, тук 4 шланга. Се надявам с помощта на още добри хора да ги попълним. А нещо е една духалка, която върши страхотна работа. И тази духалка, за да не си удреш главата, се прибира. Едни ранцеви пожарогасители от Националната асоциация. Както на всички други, така и ние ги получихме. Трипътен разклонител. Този е двупътен, защото ние фащаме ляво и дясно. Тук вече е трипътен. То фокус. Това се отваря, да ти е удобно. Нали? Да не се мъчиш да бъркаш вътре. Така, тук е затворено. Сега ще отворим. Помпичка, работеща, тествана, 60 метра линия. Пистолетче, хубаво пистолетче, Розенбауер. Така, и тук свети червено, да не се сърди. Стълбичка, още една уредба имаме гори. Пожарогасители, пожарникарско отдяло, тежък тип. И ето, това вече всичко е пълно с шлангови. Тук си еми. Чакайте, че не се вижда. Отваряме. И виждаме моторна ризачка. Отгоре ще има още нещо, ще видим какво. Стълбичка, разтегателна, 4 метра. Отваряме и мислим с какво да го попълним. Агрегат, който след малко ще видите какво прави. Зад камиона на около, голяма дума да не казвам, 100 или над 100 метра отзад. Още една хубава придобивка, потапяща помпа. Да не се налага да използваме, но още не е ползвана. Тубички с вода и другите врати. Колега, пални камиончето да видим лампички светят ли му от всякъде. Пусни си лампите. Не бе, пусни лампите само бе. Его камиончето, няма надписи. Колегата се качва и пали. Взе да светва. Първия вариант на светлините. Натисни го още веднъж. Втори вариант на светлини. И сега натисни другите лампи. Предната лампа отгоре. Така, това свети право напред. Прави ден.
Вярвайте ми, в мъгла ползвам. Я пусни страничните. Отстрани, деца. Давай, де. От двете страни имаш лампички пак. Така, това свети наляво, а това свети надясно. Тези са фронтално, тези са малко по-настрани. Ако мога ви покажа сградата там как се осветява, забележете сградата отпред, как е осветена. Така, тези светлинки ги видяхме и сега ще пуснем едно нещо. Я пуснем другите светлини отзад. Остави го да светил. Агрегата, бе. Да осветим малко отзад, че ни трябва осветление отзад на плаца. Сега ще ви покажем плаца отзад. Нали, тук има бус. Това е 02. На колегите пожарната е в готовност. И... Пусти, бе, пали. И... Сега има някакво осветление там все пак. Нали? 2 лампички са сложили пред службата. И сега ще видим какво се случва, като са пуснат 2000 вата осветление. Пускай, бате! Тук става ден. От тия 2 лампички. Отделно автомобила има още 2. Забележете какъв периметър може да се освети. При условие, че ако ги разделим тия лампи, ето целият плац, съм абсолютно сигурен, че ще се освети от 2 лампи. Днеска с помощта на целия екип има доста работа по тази пожарна, доста неща да се купуват още, но мисля, че свършихме за сега чудесна работа. Утре се слагат надписите и вече е ми първа заявка за охрана на едно събитие на Кръстова гора, където се събира, да ни кажем голяма дума, почти цяла България. Охрана на събитието с този автомобил. И екипаж от 4 или 6 човека. Мисля си, че тази задача е поносима за екипа ми. Трябваше да дойдат да поемат и колеги да помогнат, но мисля, че ще се справим. Това е за момента. Още един път искам да благодаря на Гората БГ и Никола Рахнев, които ни потегнаха голяма ръка и заедно с всички хора успяхме да закупим този автомобил. Знам, че ще можем да се погрижим перфектно за него и ще можем да помагаме където е нужно. Не само в Пловдив, а в цяла България. Забравих нещо много важно, ето това. Това знаме ще се вее навсякъде, където има нужда.